Здравейте, хора! Искам да ви покажа как да си направите тази прическа. Така. Сега нямам време, ще започна по-бързо да говоря, защото си имам определени часове за видеоклипове, така че почваме. Взимам един ластик и връзвам двете лентички на него. После се срещам с тази четка и за целта ни трябва две лентички. Защо ми напутахте? Нямаше да виждате, защото е много красиво. После се фащате на криво, връзвате ги, ще се фащате с на крива пачка и това е да знае. Имам изненада за тези, които не гледат им зад палец нагоре. Някакво предизвикателство, което ще ви кажа, или ще ги напиша долу в описанието, не знам. Но ще ви покажа наградите. Им 3 човека, ще бъдат късметли, не това 3, за да спечелят тези неща. Така. Да си кажеш на добре. Как ще е полезно? Добре. Сега ще ви покажа 3 лятни тоалета. Първият тоалет. Първият туалет, блузка с къс ръкав и поличка. Това е всъщност рокличка. Сайтът е Тото роклички. Много я взех миналата година. Всичко се връща на мода, хора. Така. Зелените ленти предават, зелената лента и червената лента предават изключително младежки вид, колкото и да сте години. Походката трябва да ви е непременно перфектна. Да. Това е първи туалет. Номер 2. Вторият туалет е клин на Мики Маус и рядна хубава нателна блузка отзад и това е. Клинът го купих от клинове на Мики Маус и мисля, че се справят доста добре с тези красиви клинове. Трети туалет. Третият туалет и вторият туалет са по-спортни. Това пак е клин на Мики Маус и пътник. Ако сте от третия коридор, знаете какъв е. Наскоро ще хода в Германия след 14 дни. Там ще снимам повече видеоклипове, но може повече да са на немски. Съжалявам много за българите. Обичам ви, но не мога да правя всички клипове да са на български. Така, пътника би трябвало да е дантелен, клинът е свободен, удобен и полезен и удобен за тичане много. Пак зелената панделка добавя доста хубав вид и червената добавя доста хубав вид. И това е от мен за сега. И това е и третия туалет, който навярно е последният туалет. А сега за хората, които ме чакаха и ме гледаха толкова дълго време. Чакаха цели 4 минути и 23 секунди. Съжалявам много. Ще ви покажа как да си направите. Ще ви покажа какви са наградите. Така. За първият човек, който изпълни най-трудната услуга, ще получи прокат за очи. Ето го, той е зелен цвят.
Само камерата колко тук го вижда. Вторият човек ще получи... Това човече не може да се да хакне. Беше името. Третият човек ще... Макар че за първият човек ще е това според мен, но все едно. Ще получи фигурка на стъжанка, ако стаята му жълта, ще я допълни. Това допълни доста добре. Да, ще имам още една фигурка. Знам колко често забелязвате в моите видеоклипове, но това е в мен за сега и условията са. Споделете в моята Facebook страница Петя Манджукова на английски. Споделите този клип в моята страница Петя Манджукова на английски, както ви казах. Да дадете палец нагоре и да ми последвате в Instagram, когато съм Петя Манджукова Селето. И който първо го направи, получава броката, втория това. Да ми дадете адреса ви. По-долу в коментарите да ми дадете адреса ви, да дадете палец нагоре и да ме последвате в YouTube. Така, първият го направил, ще получи броката и така. Всеки трябва да даде неговия адрес. Аз от всички, който веднага го направи, веднага да ми даде неговия адрес. Аз ще преценя на кого който първо даде неговия адрес. Пращам го по почтата и това е. И който иска да направим шрапмайл, да им пише по-долу в коментарите. Обичам ви и приятен ден или приятна вечер. Не знам кога ме гледате, но аз нямам това през деня. В момента при нас е... Ще ви кажа? 1 часа. Тя ще питате, защо не обедваш? Но аз не обядвам. Аз само нито закусвам, аз само вечерям и така. Това е от мен за сега. Довиждане и до нови срещи!